Много му идват наясно. Той на 3 валета го е страх да каже. Няма кой да си говори. Тук и така, дами и господа, започва награждаването. Първата категория е межденен драк за задмоторни. На трето място Валю Николов от Пловдив. Валю, заповядай! Браво, Валю! Валю, заповядай, Валю, да. Ти си. Господин Юли Озунски ще ти връча наградата. Ама броя до 10, ако не дойдеш, отиваш, защото младене капо, брат. Ако не дойдеш, отивам при младенство, капо е. Младенец съжалявам човек за малко. Дойде по-бързе. Подкупи някой да го спъне. Браво, Валю! Към апаратите на тема на първи събор идваш, бе. Към апаратите на мче. Така. Добре, от Баско си Искрен къде ми купа как прави. Така, на второ място межденен драк за моторни, Анастас Георгиев. Патнаско. Много голям. Браво! С много бързи шкоди. Пусна фандък. Стара му жал за маги. Ти са къщи красив, мене гледаш. Да, той е това. И на първо място, много уважавания, господин Мирослав Славов, Хашек. Браво, Миро! Браво, Миро! Хората казаха, че нямат претенции. Браво! Така, сега колкото и странно да ви звучи, като ме е викал Баз Искрен, да сте дошли. Следва клас, въздухарка, атмосферка. На трето място Евратек ООД с Ситигол. На трето място Евратек ООД с Ситигол. Моля някой от Евратек да дойде си взем награда. Доста смешно. Браво! Браво! Жури, той е корумпиран. Това време. Младеля, виж хората с Ситигол награди си от брат. Кой играеш? Кой играеш, вика си? Виж, купи едно Ситигол, едно чипчи, ще да вземеш трето място. Нямаш да си капо. Така, второ място, Иво Антонов. Кой? Иво Антонов. Ела тука, бе. Въздухарка. Айди, ей! Човека, той записва от кина Ситигола. Беше много тежка битка, брат. Браво! Ама след трета Ситигола кара сърч и го би. И на първо място, явно човека е любовник. Пак чупи крака, ръце, горе, само. Или къде е? На червена вода ли е? Николай Любомиров. Нямам. Човека работи! Нека вас! Не работиме! Васко, ела да му вземеш наградата, брат. Моля ти се, без глупости, бе. Дай ще му я занесе, бе, дай. Ама не сега ще го прекъпвам. Айде да пипнеш и ти нещо. Дай ще му я занеса. Пипни. Следва категория Турбо. Айде, ма. Турбо! Нурбо. Не е твоето. Евратек ООД! Скоро оставя 1.4 TTI. 1.4 скоро, дето умрелият брат бегачия каза, че нищо не върви, не знам. Каза, че нищо не върви. Той отдолу скитър Петър до Сокола. Браво! Браво! 10% чуйте, документирай, документирай, по-скъп тиш в богато, да. Гражданска отговорност. Иван той снима, Иван е касто без пари. Нали да
да поясним, каско без пари. Купувате си нова кола, дерата, каското без пари. На второ място Никола Шарпшутър, защото му знае фамилията. С Шкода Октавия RS 180 коня. Където е? За съжаление, 4 коня. А като видя бачи какво направи, запали и забива. Вика, той ме излъжи. На първо място известния колега Оринч, Юли Орешков с Шкода Октавия 1.8 турбо. Браво! Браво! Като на ревю е. Той се прави Валио, Анастасия, момчето застава, гледа чупка вляво, дясно, чики-рики, Сега една много специална награда, межден драг, категория тунинг. Второ място, аз ще я връча на младен господинов Маджо Сасик Мастерлон. Второ място, Маджо, голям си човек. Браво! Така трудно се пребори от две коли втори, едно. Айде, Браво! върни се. Не си обичаме, ако не знаете ли как. Ама той умрял, бе! Умрял, бе! Направя една грамотичка, тук да се качиш в офиса, там в офиса. Сега, ти какво трябва да направиш? Ти дай златото! Дай златото! Да направиш ли изненадан, нали? Чакай, за на първо място много е напичал. Бягай! Бягай! Понеже имахме една есена среща на вонеща вода и искам Пусни кутия напред, пък погледай сира, са казали хората. Давай, по-бързо. Ти се подготви много добре. Така е. Аз се подготвих малко по-слабо явно. Така е. Както винаги. Но времето е минало. За мен удоволствие да връча първо място тунинг на Искрен Иванов за най-бързата Шкода Фабия дизел да подчертая. Браво, Иса! Браво! Браво, машина! Снимайте да смачи само за архива, така? Остани тука. И сега не се тържи, гледай, ние ще ви да кажа снимаме. няколко Само не думи. знам кой ще държи купата. Ама не мърдайте, нали снимайте ви. Да ти, казах му на Маджо, брат, още откакто запалих Добричка, тръгнах ти си втори. Само му казах ти си втори, той не вярва. Ела тука, бе, умрял. Ела тука, стой. Той си спаси живота, защото... Така, сега искам да кажа нещо. Подготвя си дълго реч, защото знаех, че го подготвим се. Но я забравих. Ама ние си го. Така, сега първо искам да благодаря на всички дошли тук. Искам да благодаря на всички колеги, да. Добре, Младене Моксия Кулич. За мен беше удоволствие, че някои колеги дойдоха специално за пистата, да ни гледат мене и лагаджията. Нали, имаше голям интерес. Какво си пишем във форума? 1-4. Въпросът е, че сме големи приятели с Младен. Аз много го обичам. Сезик. И искам да кажа, че моята кола, това, което е в момента, 20% заслугата е на Младен, понеже той много ми помага за проекта. Така, другите 50%... Браво! 30% му е някакви прости, другите 50% са на един човек, който е голям приятел и голям човек, голям съфурмец. Аз се радвам, съм от Шкода Клуб. Наистина, голямо богатство са Младен Мастерлан и Самуил Бегачката, че са ни колеги, защото са много готини хора. Браво! Са много феодални за всички, Младен и Хаби не ще да разказали. Така че, аз казах, с Юли имаме една оговорка. Абе, ти си имал сърце, бе! Юли имаме една оговорка от президента, аз съм казал, ако трябваше днеска съединителя ще го щупя, кутията ще го щупя, Маджо трябваше да ме втори. Купата трябваше да бъде при мене. За тази купа аз искам да я връча на Самуил Купринков, Бегачката,
понеже той наистина заслужава. Браво! Цял живот си Млади, знам, че много обичам повече. Браво, Сами, браво! Браво! Самуил направи всичко възможно. Фабията, това, което представлява в момента, да бъде готова и да даде на събора. За което... За отрицателно време, за отрицателно време. Значи това е малка част моя реванш. Знам, че не мога да му се реванша, но една малка част поне с мъча. Ти лагаджия, печене. Един от най-добрите приятели за мен беше удоволствие да си направя колата да минеш най-големият си враг в кавички. И аз ти ме Аре! На всички Фабията, на всеки събор винаги ще е първа. Няма как да стане, разбирате ли? Няма как Маджо да победи, няма как. Лащетата! Ау! Маджо! Наред са тримата. Чакай, да включим телефонът, съм бавен. Браво! Айде, купата, така. Маджо! Браво! Да, последната за мен е. Ами новогодишната купа къде отива? Тук има наша вода и Юли ме изненадва. Това каза. Ей, чакай, сега премислим. Най-дълъг пушек на пистата. Казвам, няма кога говорим. Поздрав на Филоден. Значи човека каза, че имал селстопански самолет, който тръгал да каца, обаче не трябва да види пистата. Ево, баде, това е добро. Със здраве се окача да знаеш. Следваща категория с купа. Купа за оптичен тунинг. Тя отива... Кой стана, диджи? Идеално. Тя отива при не певеца, господин Емил Димитров от Бургас. С неговата черна бургаска Октавия, която не е фейслифтова, човека е направил фейслифт. Диоди, халгери, всичко, гаргато, никъде. Много добра Октавия.